Реших, че почвам диета. Добре, заснехме го, имаме го. Не. Голяма си свиня. Лечи. Браво! Имаме го. Хора, реших, че почвам диета. Добре, тогава. Мач, запегали. Ще се надявам. Сигурен ли си, че не искаш? Да. Уникално е. Не. 100 милиона сметката ми, леле, колко добре ми звучи. 100 камиона пълни с пари, 200 гаража с къл. Како? Дай 5 лева. Евро и половина. 2 евро и 5 цента. Боже мой, толкова приличаш на баща си, вие сте като близнаци. Така ли ще излизаш? Гламур съм. И? Ако си мислиш, че тази маска ще ти помогне, толкова си сгрешил. Водата и изведнъж. Ама най-накрая тишина и спокойствие. Таня, колко струват тия новите обувки? 50 лева. Сигурна ли си? Да бе, заклевам се, брат ми. Набиваме. Мара е шофьор. Малко спуках гума. Но, важното е, че имаме пенята. Ето и то. Втора част на излагам брат ми на публични места. В момента сме на басейн, той е с приятелите си. Мисля, че е моя момент да действам. Макси, айде мамо да се намажеш, айде моето момче. След това дадох 20 лева на мама. Макс, от много дълго време искам да ти кажа нещо. Преди 15 години, почти 16 вече, ей тук да намерих. Какво ли, бе? Няма пари, няма, ама let's go. Тарарам, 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 тарарам. Ела насам, тарарам. Че всъщност аз си говоря с извънземни, което е факт, колкото и смешно да ви звучи. Аз не го крия, не се срамувам от това. Това е част от живота ми. Абе, доста е готино тук. Беше ли царевец? Ей, там най-отгоре. Бих те хвърлил. Ама иди. Хоп. И долу в реката. Ама на доцинка. Някой за Букук тук да ти покажа къде сме те намерили.
Аре, маре, супер раре, нема паре за цигаре. Прави ми се на голям, лапнал е като шаран. Пише ми тук, пише ми там, вика за теб всичко ще дам. Отмъка любов на пиян, искаме няма се дам. Καλημέρα όλη μέρα, με πολύ ή λίγο αέρα. Και όλα καλά θα πάνε, αν τα σύννεφα φυσάνε. Καλημέρα με λιακάδα, απ' την όμορφη Ελλάδα. Και με χιονιά και με κρύα, πάντα αίσιο. Целият свят правят стачки, в България правим пачки. Ратата, тата, рудудата, тата, тата. Кога са прибрал? 10:30. Сигурен ли си? Да, бе, заклевам се, сестра ми. Ей, тъй като отговаряш за да ръка по бебче.